твоето любимо танцово движение? Мое любимо танцово движение? Ами, любимото ми танцово движение ми ще е Harlem Shake. Мен ме вдъхновява много любовта. И когато хората са единни и има единство като цяло в света и подкрепа. Когато усещам подкрепа и любовта на хората, мисля, се чувствам все едно мога да направя всичко и няма нищо невъзможно в този свят. И имам готовността да го върна. А има ли някой в света, срещу който би искала да се изправиш на Dance Battle? Това ми ще много сериозно трябва да го мисля, защото хората са казали, внимавай какво си пожелаваш. А идол в танците имаш ли? Имам идол в танците, той е по-скоро от креативна гледна точка и е Парис Гобел. Тя е основателката на Royal Family, Крю и наистина е изключителен танцов гений. Но това говорим по-скоро в хореографските среди и бизнес индустрията. Какво би казала на някой, който иска да започне да танцува, но се притеснява? Ако изпитваш, че имаш нуждата да го правиш и че си идва отвътре и е натурално и е чисто, просто го прави. Защото го обичаш, защото ти идва отвътре и защото ще те кара да бъдеш щастлив и да се чувстваш удовлетворен. Това не е важното нещо за мен, така че просто нека се отпускаме и да се предизвикваме, за да можем да растем.